Чак такава ситуация, фактически три парламента да не могат да излъчат кабинет или да имаме, нали, служебно правителство, управляващо България фактически от, те ще станат повече от 6 месеца, 7 може би, не сме имали в конституционната рамка на сегашната Република България след 1991 година. Ако трябва да се върнем и по-далеч във времето, също подобен казус два пъти поред предсрочни избори в рамките на една година в България, три пъти всъщност реално, не са се случвали парламентарни избори. Имали сме, разбира се, подобни ситуации. България като една южна страна, така за южните страни е характерно, че доста често имаме правителствена нестабилност, смяна на правителства често и прочие. Ако трябва да се върнем назад във времето, 1913 година, 1913-14 година има подобна ситуация, когато изборите от есента на 1913 година не излъчват парламентарно мнозинство, се налага веднага след това, началото на 14-та, да се правят нови избори. Имали сме случаи на кабинети, включително от по няколко дни, които да управляват. И такъв е кабинета на Димитър Станчов. Са, разбира се, там ситуацията е наистина била изключително изварена. Става дума за дните след убийството на министър-председателя Димитър Петков. За няколко дни Димитър Станчов поема правителството. Имали сме случаи, разбира се, на така къси управления заради парламентарен блам, какъвто е случай с кабинета на Петко Каравелов от 1901 година, който пада, просто защото в парламента не получава доверието по един конкретен външен заем. И най-честите случаи, разбира се, са за смяна на правителства, предсрочно така условно казано, заради намеса на монарха по Търновската конституция, държавния глава. Монархът е този, който назначава и уволнява министрите. От тази гледна точка той се е възползвал понякога от тази своя възможност преди изтичането на мандата на парламента да формира нов кабинет. Политически кризис сме имали много, разбира се. Те са винаги били свързани по някакъв начин и с социални кризи, ако щете, с последици от войни. Имали сме фрагментирани парламенти, но наистина такава ситуация, така да се каже, каквато имаме в тази година, сякаш наистина не сме имали чак толкова проблематично. Институцията служебен кабинет в България съществува всъщност по тази конституция от 1991 година. Ако трябва сега да ги сметнем, значи, нали, Рене Тенджова, Стефан Софиянски, да не изпусна някой, Марин Райков. В предишния период, в периода на комунистически режим, мисля, че можем преспокойно да се абстрахираме от него. По Търновска конституция такова понятие не съществува — служебен кабинет. Тъй като формално министрите се назначават и уволняват от княза, чисто формално парламента не ги гласува доверие или недоверие, но в края на краищата, разбира се, правителствата се нуждаят от доверието на парламента, за да си прокарват законопроектите. Имаме едно подобие на служебно правителство в България, т.е. някои такива примери имаме, които може да ги наречем на де-факто служебни правителства, т.е. правителства, които са формирани, които са назначени от държавния глава с цел да проведат избори и нищо повече. Те са де-факто служебни правителства, макар по конституция да не се водят такива. Такова е правителство, например, на Рачо Петров от 1901 година. Друг такъв кабинет, втория български кабинет на митрополит Климент, макар и консервативен. В известен смисъл и неговата задача е да проведе избори. Общо взето, това е пример, Рачо Петров кабинет от 1901 година. Той е по-скоро изключение, както сами разбирате, за в това време, безпартийно, служебно, безпартийно, неутрално правителство, пак казвам, с цел да проведе избори, защото безпартийни правителства имаме и след 1934 година в контекста на авторитарния режим, но тяхната цел е друга. Кирил Петков ще бъде един от най-младите министър-председатели. Жан Виденов беше доста млад като министър-председател. В миналото, разбира се, Стефан Стамболов става министър-председател, бидейки малко над 30 години, на 33, ако не се лъжа. Трябва да направим справка, разбира се, не се немам, все пак имаме няколко десетки министър-председатели. Андрей Тошев, който е министър-председател на България в 1935 година, е сравнително възрастен човек, над 60 години. Той е, така да се каже, в някаква степен изненадващо влиза в става министър-председател. Това е всъщност първият царедворски кабинет, първият кабинет на цар Борис III, назначен изцяло по негова воля в контекста на авторитарните режими след 1934 година. Драган Цанков също
Той, така, той е един от старите, нали, още възрожденски дейци. Той е третият министър-председател на България. Значи, ако трябва да сметнем точно, 1828 година е роден, 1880 година става министър-председател. Колко се вързват? Малко над 50 години. За тези години 50 годишна възраст не е малко, все пак, при продължителността на живота. Изключително успешен министър-председател, според мен, Александър Малинов, в периода 1900, веднага трябва да кажем, тъй като той е бил министър-председател повече от веднъж. Става дума за управлението му 1908-11 година. Това е свързано, нали, с българската независимост, с промени в Конституцията и най-вече всъщност вътрешно-политически и икономически план. Това е времето на така едно доста успешно за България икономическо развитие, подобрения в инфраструктура, в модернизация на страната, като цяло буквално в навечерието на Първата Балканска война. Разбира се, хрестоматиен пример е Стамболов с цялата му противоречивост, края на краищата управлението му е така успешно от гледна точка модернизационния процес в България. Вече след Първата световна война, предвид политическото противопоставане, трудно да откорим нечие успешно управление. Може би това на Кюсе Иванов трябва да го дадем като успешно. Това е един от най-дълго управлявалите министър-председатели в България. Но в края на краищата тези правителства, които са след 1934 година, са до голяма степен по наистина по волята на царя. И реално трябва да кажем, че зад Кюсе Иванов стои всъщност фигурата на цар Борис III. Като добър администратор, Кюсе Иванов така постига определени успехи за България. Той е министър-председател до началото на 1940 година. И тук отново имаме период на икономически възход, на културен, на много солидна модернизация на страната, ако щете електрификация, строеж на нови сгради, на пътища и прочее. Разбира се, това е време и на авторитарна диктатура, нека това да кажем. През призмата на, ако оценяваме управленията от гледна точка на демократичност, едва ли Кюсе Иванов ще бъде добър пример. Провалени управления в България, дето се казва, достатъчно. Ако трябва да се върнем по-назад във времето, едно такова управление, кабинета на Добри Божилов, първия кабинет след смъртта на цар Борис III, кабинет, който е трябвало поне според мен да взима важни решения от гледна точка външно-политическата преориентация на България, но който той не ги взима поради липса на политическа воля, най-вече на страх. Това е периода от есента на 43-та до юни, до май 44-та година фактически, когато България наистина закъснява със своята преориентация. В наше време мисля, че кабинета Виденов е достатъчен пример за провалено управление. Кабинета Беров, ако искате също в това отношение. Факт е, че кабинета Божилов наистина не се справя с партизанското движение и той не знае как да се справи. Той, цялото му това негово управление, тези няколко месеца е ново катушане между опит за либерализация и рестриктивни мерки. Жандармерията, всъщност големите зверства, така да се каже, в това противопоставяне между партизани и жандармерия и органи на властта се случва до голяма степен и във времето на Добри Божилов. Да не говорим за бомбардировките, които са пак пряка последица от този страх на българското правителство да най-малко акото да излезе в неутралитет. От тази гледна точка поне това можеше да бъде спестено на българите. Аз не смятам, че това правителство е било някакво пронацистско, просто наистина липсва кураж на тези хора. Вероятно на тяхно място било трудно да се вземе друго решение. Но българските партии никога не са били много идейно обособени. Ако се върнем на времето на Народно-либералната партия, т.е. периода като цяло до Балканските войни, ние имаме в един момент 10 партии, но всъщност тези 10 партии са фактически в няколко лагера. Един крайно ляв лагер, социалисти, тесни социалисти, един аграрен лагер без НС и всичкото е останало е мейнстрим формации, които управляват, които се делят на русофили и русофоби, но това е единствено по външно-политическата ориентация на страната. Това деление на русофили и русофоби изобщо не касае програми за социално-економическо, културно и прочие развитие. Тоест, условно казано, мейнстрим лагер. След Първата световна война, разбира се, нещата се усложняват, излиза на преден план още така, това наречено олевяване, появява се и крайна десница за първа в България. Но никога не сме имали чак толкова ясно изкристализирани крайно ляво, умерено ляво, умерено дясно център и така нататък. Сега в наше време, ние да разбира се, 90-те години в някаква степен имахме на пръв поглед класическо деление ляво-дясно, нали, БСП бяха лявото, СДС бяха дясното, ама като се позамислим малко по-внимателно, ще си идем до извод, че кое беше дясното за СДС, беше антикомунистическа опозиция.
Ами, то вътре в него имаше и десни формации. Значи Демократическата партия беше дясна. Но вътре беше до един момент и социал-демократите, поне в началния етап. Нали. Така че водещото случай наистина беше антикомунизма при СДС, който не е задължително да е десен, той може да е ляв. В крайна края ще антикомунисти са всички, които не са комунисти, защото срещу една тоталитарна идеология няма как да, да има формации, които да са за извън тази, извън тази формация. Имаме едно, особено може би една тенденция, която почва може би още след 2001 година. На едно така обезличаване на партиите, на едно персонифициране на партиите около техните лидери, на едно групиране на партиите по едни такива популистски въпроси, ако щете, мажоритарна система ли ще, избор на шериф или ще, каквато идея имаше, нали, сегувам се, нали, те не са шерифи в България, но на полицейски шефове и така нататък. Сега трябва да кажем, че това е световна тенденция.